вписан в крепост епос. Стая приказна, уютна, така кокетна. Тя е спалня, всекидневна, кухня, туалетна. Таз картина идилично някак се съслять всевъзможни и неземни звукове и аромати. Един над котлона гозбата си вкусна чака, недалеч се чува втори как напрегнат е и яка. Трети хърка мощно, кантят стъкла и рунтави гърди. На горната вишка колега приглася и звучно пърди. До тук описаното ежедневие просто е човещина, в която всеки член влага огромната си вещина. Там каре картоиграч, един кълне и близките кури. Страни свит бати Мишо и го седнал и тури. Оглавен сакелийник в дивна мистична мелодия, карше тяло екзалтиран, Господи, каква пародия. Изпод пръстите чевръстието суш като змиорка, някой вае ювелирно събрани фасове в махорка. С език прехапан въгъла скатан, една вехта мутра. По тялото се сухо татуира позите от Кама Сутра. За да бъде по-уютно през великденските пости, от съседни намки ли идват даже още гости. Обстановка крайно задушевна, няма ах ни ох. Живеем скромно, аскетично, също като в метох. Попаднали сме сите тук след нелепа ситуация, но душите и телата си лекуваме с ежедневна медитация. Пренаселена е нашата къща, поне според мен. А във вторник и в петък за баня отреден е ден. Монотонно се повтаря близостта ни всеки път. И де юре, и де факто търкаме се плът в плът. В таз мъгла сред тая пяна тялото си, щом отпуснеш, трябва много да внимаваш нещичко, ако изпуснеш. Няма страшно, братко мили. Такива са местните нрави. Вържи всичко, що се плъзга, че не може да се изправи. Макар че личната ни хигиена е със завидна честота, усещането е за чудна свежест и за условна чистота. Повсеместно след банята гледката си е типична. На кревата или в чуш заемаш поза гинекологична. Финна пайжена конци опасва стени, решетки и тавани, висят свободно и си капят чорапчета и гащи прани. Едно благоухание погалва най-изтънчения нюх, а меден глас на етно дива милва даже и увреден слух. Тъй изкъпан си опнал като сочно ароматно блюдо, а тахтабите те атакуват стремглаво, безразборно, лудо. По измитата клюпачка манифестира хищното стадо, без оглед на свят и на вяра пълзи по младо и старо. Задрямаш ли в миг излиза някаква невидима хала, ако нищо друго не хареса, ще ти вдигне химикала. Нищо ново под небето, все пак се намираме в затвор, а на всичкото отгоре много хора си имат запор. Едно безмерно уважение и обид чиста получаваш. Щом кафенци и цигара редовно имаш за да даваш. Тая приказна и уютна с желязна дисциплина. Но за жалост тук безсилна е съвременната медицина. Най-подир на скромния епос, като един епилог, ще завърша без ирония. При нас режима е строг. Читателю любезен, не бъдете тъй шокиран, но тук се помещава националният ни интелект еродиран. Благодаря.